Ако искаш да бъдеш преподавател, лингвист, пиар, журналист, редактор, специалностите в Филологическия факултет на Великотърновския университет са подходящи за твоето бъдещо обучение и кариерно развитие. Те са в направленията филология и педагогика на обучението по. Аз съм Виктория, студентка в този факултет и ще ви представя предимствата му. Филологическият факултет е най-старият на Великотърновският университет. Между първите специалности е българска филология. Обучението по нея завършва с получаване на бакалавърска степен и професионална квалификация учител по български език и литература или журналистика на културата. Специалностите английска филология и германистика подготвят бакалаври с задълбочени познания по езика, културата и литературата на съответните езикови региони. Бакалавърската програма русистика готви преводачи и учители по руски език, както и предоставя възможност за специализация преводач-референт по втори славянски език, полски, сръбски или словашки. Специалността романистика обучава кадри с два чужди езика за сферата на бизнеса, публичните и образователни институции, неправителствени организации, преводачески услуги. Катедрата журналистика и връзки с обществеността е вече в Филологическия факултет. На студентите в нея се дава възможност да усвоят основни теоретични умения и да ги прилагат на практика в ВТО Медиа. В университетското радио може да запишете своите интересни радиопредавания, в телевизията първите си репортажи, а във вестника да публикувате своите статии. Бакалавърската програма славистика се предлага в два варианта. Първият е славистика с педагогическа квалификация, където се подготвят специалисти в областта на съответния славянски език и литература, както и учители по български език и литература. Втората е славистика с квалификация преводач-сътрудник, която позволява реализация в областта на култура. Специалността балканистика подготвя специалисти с задълбочено познание по балкански езици. Завършилите студенти се дипломират с професионална квалификация балканист-филолог и балканист-историк, което дава възможност за реализация като преводачи от и на изучавания балкански език, журналисти, екскурзоводи, работници в културни институции и други. Бакалавърската програма приложна лингвистика подготвя високо квалифицирани преводачи, владеещи два чужди езика. Специалностите български език и история, български език и география, български език и чужд език, български език и източен език са от професионалното направление педагогика на обучението по. Студентите, завършили някои от тези специалности, получават бакалавърска дипломна квалификация за учител в средните училища по двата предмета. Специалността връзка с обществеността предлага обучение на бакалаври за придобиване на квалификация по престижната за напредналите страни професия пиар. Завършилите могат да се реализират в средствата за масова информация, рекламни агенции, бизнес формации, политически партии, агенции, отдели и други специализирани звена. Обучението по специална журналистика цели подготовка на бакалаври с професионална квалификация журналист, които да имат широко профилна подготовка, да умеят да отразяват всички сфери на обществения живот, свързани с реализирането на информационен обмен. Студентите, завършили тази специалност, могат да работят в области, свързани с обмена на информация, мас-медии, прес-служби, информационни и пиар агенции. Практическите умения, придобити по време на обучението им, изграждат професионалисти, способни да започнат работа в централни и регионални медии. Радвам се, че имах възможността да ви представя най-старият факултет на Великотърновският университет, Филологическият. Очаквам ви на есен!